мазнини дори когато спите. Това не става с глад. Става с правилните неща, които да правиш вечер. Какво да ядеш? Първо, не си лягай гладна. Добави към менюто си протеин. Яйца, месо, извара. По този начин метаболизмът ти започва да се забързва и започваш да гориш мазнини. Това помага на тялото ти да се възстановява и да гори мазнини. Добави и малко количество полезни мазнини. Те държат стабилна кръвната захар. Какво да пиеш? Вода или топъл чай без захар? Това помага за храносмилането и успокоява тялото. Какво да избягваш? Сладко вечер, тежка храна преди лягане и алкохол. И защо тогава тялото гори, а не складира? Истината е много проста. Както приключваш вечерта си, така ще работи тялото ти вечерта. Напиши да в коментарите, ако си съгласен с тази информация.